Това е моето първо кино. Киното, в което съм идвал в детството си. Това беше единственото кино в цялата западна част на София всъщност. В Модерно предградие и Люлин нямаше никакъв друг киносалон. Аз на кино съм започнал да ходя от много малък, преди 10-та си годишнина. След 13 години вече съм започнал да водя един кинодневник. Постепенно стана така, че трябваше да изгледам всички филми, за да ми бъде запълнена цялата програма и да няма нещо, което съм пропуснал. Роден съм в Младост. В тази част бяха Кино Изток, Кино Влайкова, Кино Сердика. Ходенето на кино общо взето беше един ритуал, защото винаги се беше свързано с много вълнение, с чакане по опашки, едни огромни опашки, за да си вземем билети. Тогава впечатленията ми бяха доста по-първични от сега. Ако ме питате сега кое е киното, което много ми харесва, например е Влайкова, защото просто има някаква носталгия към него, докато тогава харесвах големите, светли, грандиозни неща и обичах да ходя в Кино Сердика, защото беше много голямо. Запознахме се, той работеше тук в Дома на киното, аз превеждах филми и така всъщност се видяхме и решихме да започнем да правим нещо наше. Това, което правим, освен Цветята на Корана, който вече се казва Менар, са още няколко киносъбития. Едното е София Biting Dogs, фестивал за документални филми, правим го за втора година, и фестивал за скандинавски филми. Филмите, които показваме, са некомерциални и така по-алтернативни заглавия. Искаме да покажем, че такъв тип кино също има своите зрители, защото тези филми няма къде да бъдат видени. И затова ние просто решихме да обединим тези филми и да ги покажем на българските зрители. Цветята на Корана започна от това, че имам някакъв интерес към ислямския свят. Завършил съм тюркология. Идеята на този фестивал е да представи културата на ислямския свят. Тази година на последното издание на Менар работихме много тясно с бежанските лагери тук около София. Ни каним да идват безплатно на прожекциите на филми. Изнасяли сме лекции пред тях за българско кино. През последните години ние правим едни акции благотворителни, които са в рамките на фестивала, при който събираме средства за бежанците. Това е последните 2 години след като се появи бежанската вълна и виждаме, че хората са много отворени за тези акции. Ние съвсем умишлено се стремим филмите ни да не се показват в големи киносалони, да бъдем в така по-малки арт-кина, където хората са по-близки и самите филми се приемат по много по-различен начин, когато се гледат в един салон за 100 човека и в един салон за 600 човека. Идеята на нашите фестивали е да показваме филмите в една така по-уютна атмосфера. За съжаление, такива салони има много малко вече в София. Това са 3 салона, с които ние работим. Дом на киното, Евросинема и Одеон, където все още се е запазила по някакъв начин атмосферата на старите кина. Самите хора, които са били в залата, по някакъв начин има връзка между тях. Те обсъждат филма, коментират след края на прожекцията. И си мисля, че така общността, която посещава тези салони, е много по-близка от хората, които посещават салоните в мултиплексите.